В името на Исус, аз те благославям, който и да си, и анулирам всеки един план на дявола, анулирам всяка една атака, която е насочена към теб и дома ти, разщупвам всяко едно проклятие чрез кръвта на Исус в живота ти, декларирам слово на свобода в теб, слово на живот и благословение. Точно сега всичко това, от което имаш нужда, нека Бог да го снабди в своята слава. Приемай от Господ Исус, насочи очите си към Него, защото помощта ти е от Господа. Насочи очите си към Него, не търси разрешение на проблемите си в света, търси разрешението на проблемите си в Господа. Той е този, който те изцелява, Той е този, който те освобождава, Той е този, който те унивинява, Той е този, който те оправда. Приеми кръвта на Исус за своето оправдание, изкупление и спасение. Приеми Исус, пътят, истината и живота, единствения път към небето. То е единствения път. Няма други пътища. Няма други пътища. Пътят е само един. И то е Исус. Исус е пътя, истината, живота. Исус. В името на Исус. Аз те благославям и декларирам твоята пълна свобода. Точно сега, ти, който и да си, където и да си, нека кръвта на Исус да слезе върху теб, нека милостта на Бога да слезе върху теб. И точно сега сложи си ръка на болното място, там където имаш болка, болест, каквато и да е тя. Положи си ръка и аз мъмрям тази болест в тебе и тази болка в тебе да изсъхне. Заповядвам в името на Исус, болести и болки изсъхнете. Щитовидна жлеза да бъде изцелена. Щитовидна жлеза, панкреас, белодробни болести да изсъхнат, белият дроб да бъде изцелен, черният дроб да бъде изцелен, сърцето да бъде изцелено, костите да бъдат изцелени, тазобедрените стави да бъдат изцелени, кръвта ти да бъде изцелена, кръвното ти да бъде изцелено, всяко едно бучка да изсъхне, бучките да изсъхнат, бучките да се стопят, болест на рак и тумор да изсъхне точно сега. Всеки един нечист дух на немощи, на болки, на болести да те напуснат сега. Връзвам всяка една нечестила сила и заповядвам вън в името на Исус. Вън в името на Исус. Декларирам свобода в духа ти, в душата и в тялото ти. Декларирам развързване. Бъди свободен. Там, където си вързан от Сатана, бъди свободен точно сега. Бъди свободен да издигаш гласа си и молитвата си към Господа. Бъди свободен в името на Исус. Нека яйчници да бъдат изцелени. Болка, болест, поликистозни яйчници бъдете изцелени. Всяка една киста да напусне и да изсъхне сега в името на Исус. Декларирам кръвта на Исус върху теб. Бъди благословен, за да получиш изцеление и за да го задържиш, трябва да приемеш Исус, да го следваш. Халелуя, бъди благословен, бъди защитен, бъди опазен, бъди възстановен и обновен. Нека огъня на Бога да бъде възстановен в теб. Приеми огъня на Святия Дух в себе си. О, Бог да активира съдбата ти, Бог да излезе дарби, таланти, служения, призиви. Огън в името на Исус. Бъди огнен служител на Господа. О, сте благославен в името на Исус. И ако си паднал, стани и продължи с Господа. Стани, Той те чака, Той ти подава ръка. Стани и продължи с Господа в името на Исус. Аз те благославям в името на Исус. Благославям те в името на Исус. Ако имаш на някого да прощаваш, сега прости в името на Исус и благославя, защото е писано, че ако ние не простим на човеците, Той небесният ни баща няма да ни прости. Прощавай, за да ти бъде предпростено в името на Исус. Обичай, показвай любовта на Исус. Аз те благославям в името на Исус. Нека помазанието на Святия Дух да слезе върху теб точно сега в името на Исус. Бъди благословен. Моля те, сподели този клип в името на Исус, за да достигне до много, които имат нужда от изцеление, освобождение и спасение. Бъди благословен и казвай за Господа. Кажи на всеки един за вярата си в Исус, за да чуят кой е път, истината и живота и да дойдат при Него и да бъдат спасени, утешени, изцелени и избавени. Бъди благословен в името на Исус.
възстановяване на всеки един дом, на всеко едно семейство, любов в семейството, единство. Разбие Татю в името на Исус. Бъди благословен. Всеки един крадес в живота да бъде арестуван. Бъди благословен в името на Исус. Амин.